Здравейте! В продължение на темата за музиката и маркетинга, днес ще започна една серия от 5 видеа, в която ще разгледам маркетинга с музика или каква е ролята на музиката в подобряването на маркетинга. Светът на маркетинга е едновременно конкурентен и обширен. Фирми по целия свят се борят за признаване на продукти или услуги, за да победят опозицията и да увеличат максимално приходите. С увеличаването на достъпа до технологии, търговия, диференциация, възможности за продукти и сфери на комуникация, които включват телевизия, радио, интернет и социални мрежи, все повече компании стават все по-трудно да бъдат забелязани и признати, защото има просто толкова много информация и тя е трудно да се открои. Бизнесът отчаяно иска да покаже своите продукти или услуги в конкурентна светлина и да спечели уважение от купувачите. Компаниите често ще раздават безплатни продукти или услуги, ще рекламират, провеждат промоции, ще използват социални мрежи или ще се опитват да използват квалифицирани специалисти. По продажби, за да станат и да получат предимство на своите продукти и услуги пред конкурентите. Все по-голям брой маркетингови стратегии включват използването на музика и това е по основателна причина. Музиката е силно ефективна в комуникациите. Влиянието на музиката върху маркетинга е както очевидно, така и дискретно. Доказано е, че създаването на специфична лирическа музика за разработване на подходяща марка е възможно и изборът на музика може да осигури на клиентите по-добро разбиране на даден продукт. Релационните аспекти на музиката могат да помогнат на марката да повлияе на отношението и настроението на клиентите. Музиката може съзнателно и несъзнателно да играе голяма роля в стратегията за позициониране, паметта, структурата, насочването, установяването на авторитет, брандирането и идентичността на марката и диференциацията. Музиката също може да осигури забавление в реклами, да помогне да се привлече вниманието на купувачите и дори да повлияе на настроението на купувача и желанието му да направи покупка. Музиката играе много по-голяма роля в маркетинга, отколкото човек може да подозира. Музика, която е ефективно използвана и внедрена, може значително да допринесе за брандирането и маркетинговите усилия на компания или продукт. Музиката може да се разглежда като вид рационално средство. Изследването на сензорния маркетинг доказва, че хората живеят в симбиоза с звука и чрез него определят измерения в живота. Поведенческите ефекти на музиката при хората са предвидими, и различни изследвания показват силна корелация между емоциите и музиката. Освен това, все по-голям брой организации са открили, че звукът е важен за разбирането на аргументи, мнения и чувства. Изследвани са няколко различни аспекта на музиката и тяхната корелация с човешките емоции. Доказано е, че много от тези аспекти предсказуемо влияят върху емоционалното състояние на слушателите. От многото изучени аспекти на музиката, за които е доказано, че оказват влияние върху емоциите на слушателите, темпото може да играе най-голяма роля в изобразяване на настроението на дадено музикално произведение. Поред Брунер, при равни други условия, бързата музика се счита за много по-щастлива или приятна от бавната музика. Бавните темпове са склонни да предизвикват спокойни, сантиментални или тържествени чувства, докато бързите темпове предизвикват отговори, свързани с вълнуващи или радостни видове чувства. Бавната музика е измерена при 72 МГц или по-малко, което би било подобно на звучене на песента What a Wonderful World на Луис Армстронг. Бързата музика е измерена при 94 МГц или повече, което ще звучи подобно на I Love Rock and Roll на Джон Джет и Блек Хърц. Мегахерците, това са ударите в минута, което е равносилно на на мизъл метроном маркировките, намерени в музикалните партитури.
Концепцията вероятно започва в Европа със средновековните хорови ръководители, които установяват ритъма, като натискат китката и усещат пулса. Така, типичната честота на пулса 72 удара в минута се счита за умерено темпо. Следователно, по-бързо или по-бавно от 72 удара е свързано с отпускане на тялото или бягане или други видове дейности. Освен това, в мащаб, фокусиран върху времето, се установява, че твърдите ритми са по-сериозни, докато плавните, течащи ритми са по-щастливи, игриви и мечтателни, а мечтаната и легато музика също се възприема като по-спокойна, нежна или свързана с мечтателен персонаж. Тази информация може да се използва, за да се създаде идеалният звук, който ще подобри брандирането и маркетинговите усилия на продуктите. Брунер също така установява силна връзка между височината и усещането за щастие. Той предполага, че музиката с висок тон е по-вълнуваща или щастлива от музиката с ниски тонове, която обикновено се възприема като тъжна. Проведени са няколко различни изследвания, за да се провери традиционното мнение, че музиката в минорен режим е по-тъмна, ядосана или загадъчна от музиката в мажорен режим, и проучванията показват, че тази конвенционална мъдрост е точна. Друга констатация, свързана с височината на тона от Брунер, е, че като цяло хармониите могат да бъдат описани като игриви, щастливи или спокойни, докато дисонансните хармонии изглежда се възприемат като по-вълнуващи, зловещи или тъжни. Хармониите трябва умишлено да се използват за създаване на подходящ звук в зависимост от атмосферата на музиката. Въпреки че музикалната текстура се изучава по-рядко от характеристиките, свързани с времето и височините, Брунер посочва, че месинговите инструменти носят обикновено неудобни или теми или скръбни чувства, мелодиите на пиано се възприемат като брилянтни или спокойни, а струнните звуци се свързват с парчета, характеризирани като радост. Не е изненадващо, че е показан и обемът на музика, за да се корелира с усещането за музика. Най-хубавите парчета са описани като триумфални или анимирани, докато най-меките парчета са описани като деликатни или спокойни. Когато думите се провалят, музиката говори, е известен цитат от Ханс Кристиан Андерсен. Идеята, че музиката е отличен прозорец за връзка с другите и създава чувство за сигурност и познатост, е известна на всеки, който се радва на музиката. Ако маркетолозите успеят успешно да уловят релационния аспект, който идва заедно с музиката, и да го включат в маркетинговата платформа на даден продукт, те ще могат да се свържат с клиентите и да популяризират своята музика на изцяло ново ниво. Как се използва музиката в маркета? Музиката не е свързана много добре с отделните брандове. По-голямата си част фирмите не използват мощността на сензорния маркетинг с музика за свое предимство. Изследователите са открили, че музиката може да има огромно влияние върху позиционирането на продукта. Изразът на звука е особено важен в рекламите. Дрънканията, гласът, атмосферата на магазините за тухли или хорусани, където се продават продукти, и там темата за звука е своеобразен вид подпис. Бродски разработва изучаването на два автомобила на General Motors, Cadillac и Chevrolet, и резултатите показват, че е възможно създаването на генерирано от езика музика към подходяща марка. Установено е, че независимо от това дали потребителите са имали някакво минало официално обучение по музика, те успяват да декодират намеренията на композиторите, които са да предадат характеристиките на марката. Този език на дизайна помага да се осигури следователност на марката, необходима на клиентите да се привържат към специфичните предимства и качества на превозните средства на General Motors. Save the Roller Brands са успели успешно да използват музика в своята маркетингова стратегия, включително по отношение на Kia, Under Armour, Red Bull и State Farm. Тези марки не само са освоили изкуството
на внимателния подбор на музика за реклами, но и успешно са включили музиката в своите маркетингови усилия като цяло, използвайки я за да се свържат с целевите си аудитории и да генерират истинска идентичност на марката. При рекламите. Телевизионните реклами често се разглеждат като най-ефективното място за изпълнение на музика. Изследвания показват, че музиката може значително да повлияе на емоционалния отговор на телевизионните реклами, когато се използват три измерения на субективното изразяване – фактор на активност, фактор на приятност и фактор на потентността. Подходящата поддържаща музика има способността да засилва положителните чувства към рекламата. Други проучвания показват, че съвместимостта на аудиторията с фоновата музика в рекламата значително влияе върху оценката на източника на съобщения и увеличава доверието на спонсора. Музиката има силата да подобри идентичността и имиджа на марката, както и да увеличи доверието и чувството за принадлежност към групата. Следователно музиката може да се нарече оптималният израз на усещането, за да създаде дълготрайно впечатление на клиентите. Джинглите или обикновено телевизионните и радиореклами, които включват джингли, за пръв път стават популярни през 20-те години на миналия век. Така наречените дрънкания са чувствен израз, който може да допринесе за звуковото изживяване, защото са запомнящи се, кратки и често пъти завладяващи. Първият мрежови джингъл е бил на Pepsi Cola Hits The Spot, създаден от Остин Хърбърт Крум Джонсън и Алан Брадли Кент през 1939 година. Крайна сметка той е поставен в милиони джукбокси из Америка и става много популярен чрез тази среда. Други джингли, въведени през 40-те години, са толкова популярни, че са записани и продадени от отделни изпълнители. Модерните форми на джингли все още се използват в света на рекламата и днес, поддържайки тяхната кратка и завладяваща традиция, но често с иновативен обрат. Друг смислен израз, който могат да използват фирмите, които искат да използват, това е гласът. Но с него ще продължим в следващото видео. И така, скъпи мои приятели, на моя канал Дневниците на професор Кръстева аз създавам съдържание за маркетинг всеки ден. Ако то ви допада, моля, абонирайте се за канала. От сърце ви желая прекрасен ден!